Здравейте отново, казвам се Димитър Йорданов и днес искам да отговоря на един от въпросите, които получавам в своята практика като психолог и треньор по психическа устойчивост, а именно как да се държа с другите, как да се държа с майка си, как да се държа с жена си, как да се държа с детето, как да се държа с комшията. И колкото и да не обичам универсалните решения, в случая решението е до някъде универсално. А то е следното. Дръж се с хората така, както искаш те да се държат с теб. Ако искаш да бъдат лоши, бъди лош. Ако искаш да ти викат, викай. Обаче от друга страна, ако искаш те да са културни и възпитани, бъди културен и възпитан с тях. Знам, че реципрочността не винаги е веднага, но съм сигурен, че ако се държите добре с тях, и те ще започнат да се държат добре с вас. Дори в началото да не е така. Това особено важи за малките деца. Хора, моля ви, дръжте се с децата си така, както искате да се държат с вас, ако вие бяхте деца. Защото много хора крещят на децата си, а това не е правилно. Знам, и аз съм родител, и аз го правя понякога, но осъзнавам грешката си. Така че моят призив за вас днес е: дръжте се с другите, така както искате те да се държат с вас. Приятен ден и всичко добро!